Продължаваме нататък. Заповядайте, госпожо Борисова, съвсем накратко по повод обявленията, което беше във вашето село и в другите села, в които има подобни инвестиции, инвестиционни намерения. Уважаеми господин председател, уважаеми общински представители, уважаеми гости, на 14 април в село Гълъбово на посещение беше вътрешната комисия с председателя и с членовете на комисия. След като беше направен обход на терена, от общината предоставиха обява, която е залепена на информационното табло на кметството. В кметството има информационно табло. Когато не е... Заповядайте, има... Да си направи. Нормално да има емоции. Така. Обявата беше залепена. Както и в момента, който посещава кметството, също има залепени обяви. Там са и заповеди относно пожарите, относно всичко, което е от информацията на община Радомир на сайта, се разпечатва и се залепя на информационното табло. Благодаря.